Ау! Лембо, лембо. Абе, само аз се набутах с тази таратайка, бе! Не знам, аз съм избирал някак. А, не съм ли първи? Защо така? Не знам, обаче всички с някаква... А аз съм с друга. Еде, пич, ох, хора, вземете буста, де подявам. Вземете го. Ох. Не, само искам да се добера до чекпоинта. Айде! Оу! Някой падна върху мен! Аз се завъртях за момент. Ти с каква класи, бе? Е, лъджи! Леле, маля, ще го прескоча! Я! Ох! Чакай, той аз как... Не, няма значим. Ей! Тук много се забавих! И аз се забавих много. Човек, ох, бях първи, пусти, ама... А, това е оригиналния монстър! Оригинал! Не си мен те, брат! А, не! Е, какво направихте, хора, бе? А, не! Тука как? Кира там пътя, ти ли беше това? Не, бе, не! Някой обаче как? На десето място. Ужас, как се гръмнах тука! Здрасти! Сега те минал по вента, е. Ами аз да не бутна монстъра и си изпрасках много яко. Оу, буст! Оу! Пази са! Пази са! Пази са! Добре, много як късмет имах. Аре, бат, защо не ти взим? Да, чак сега. Късно е! Леле, прилитаме! От тях. Ох! Буташ ме, бе! Шей! Пак, гледи как ми се вре! Как ми се вреш, как ми се вреш да те бутна! О, на седно място не съм доволен никак. Чакай! Леле! Не! Аз съм пети, лат! Охо! Е, това стана мега яко! О, мале! С онова прилита не стана брутално. Охо! Тук някой скочи настрани! Дримърчу! Ох, чакай, че го дупе. Не! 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 Добре, бе! Не! Чакай! Добре! Какво правиш, бе, брат? Какво правиш там, бе? О, добре! Ви се! Нямаше бутон за респаун. Аз съм трети! Хепи! Да. На кое място ти? Аз съм трети, това ти разправям, ти глухар. Пах ти, седмо място. О, втори съм! Радост! Колко чекпоинта? О! Финишлайна! О, yes! Не! Ех, fuck! Let's go for it! Финишлайн, бич, аз първи съм, бич! Леле, някой! Абе, то защо? Това изглежда като мотопедка отпред, бе, човек! Не знам, аз съм с някакъв дебел мото. Аз съм с някакъв дед като мотопедка. О! Той е моят два, се дига назад на гоначо. Той е моят така. Някой извали по скайпа! Ужас! Не ми извалите точно сега, бе! Фак! Това се чува сигурно, не знам. Но не знам, мога... обаче аз направих голяма глупост. Но не мога нищо да направя по въпроса. Ох, ох! Пусна ми се first person. Автоматично. Автомат ли бе, брат? Автомат? Автоматична работа е. Тука е банда рокери. Ох, не ме бути, бич. Ох. Ужас. Аз се забих като... Леле, мале! Е, тука няма къде да се фелне! Аз съм първо място! Ох! Добре, важното, че се докосвам. Все още съм де. Или как ми минаха цяла група човек. Ама то тук няма де да се фелне! Еми няма. Ох!
Тихо, че както няма, така шага да ме избутат. Аз спусна чекпоинт. Айде! Айде, 12-то место. Айде, шокар, бурикар. Какво бе? Патък му върху главата! И го убих! А, не! Не мога. О, пето място! Остава, бе! Найс, а? Найс! Охо, този спадна, четвърто място. Браво, браво. И на кое си? Все напред, ами първи. Ох, пети съм, забих се в оградата, човек. Как бе? Как можаме, сине? Щупих, аз я щупих, по принципа. Окна стигат, ма, моторче! Дай газ, бе, брат! Ето го! Ето го! Това е той! Не! Първи съм! Първи съм, please! Yes! Yes! Finish, I'm bitches!